Искаш и вода, майна? Не. Няма. Само ми излиза през челото, това. Един ужасно стар трак. Ужасно стар трак. И го прави така. Съкровища се намират като копаеш надълбоко или като закопаваш след като налагаш жестоко. 200 волта ток по кръвоносите проводници, дълбоко под водата като руски подводници. Пред крепостите с бойници, готови да събаряме. В София затворници решетките отварят. Доставяме стереопакети, хускам като форнети. Рапъри проклети идват първи, втори, трети. Заети майсалините, от думи се забиват вините. На двата звяра ходовете трудно ще предвидите. Ръчкам се топлата в ръката с ръчна граната. Ръчкам слакат господата, дето много им знае устата. От вас е предателя, на писмото са так с подателя. Звука на майстор байкрата. Лудия Макс ти дърпа шалта. Не можем да се скрием в сенките, самите ние сме сянка. Често сме за твой гръб, докато говори за нашия наседянка. Не излизай по улиците, батко страшно е стиеба пичката майчина шкучка. Каче научно все. Колко съм художествен, когато си носи ножи и коза смен. Коза смен. Всички копелета ред живеят в грозен ден. Толкова ми е иначе, че съм недооценен. Чуй ме и ще чуеме пак отвратителен рап. Дали рума ми сравниме с факт. Бизнес е с рушвети ответи. Кафе ви мехлеми, сделки тъмни. Дишещи стенки по пожарени апартаменти. Вече само не бъдите такъв престъпналите вени. На здраве за всички мерцедеси си стръгнати емблеми. Еби му майката, това не изкарай. Как сме, пичове? Това е силно най-странният лайф, на който сте присъствали ever. И са идва най-яката част.